пролетта вече дойде, но ние сме на зимната картина, за да усетите присъствието и яркостта на родопската гайда. През целия студ, през заснежените Родопи и този звук, който се разнася, както и сега, гайди да писнат звукът, да изпълни студиото в жив ефир и фолклорното предаване от българско по-българско на национална телевизия СКАТ да влезе в домовете на хората. Здравейте и добре дошли, казвам и на вас, скъпи гости от Чепеларе, представители на Народно читалище Родопска искра, 1880-та. Здравейте и на вас, скъпи приятели, пред телевизионния екран, с които ще сме заедно в продължение на следващите 2 часа и половина. Каба гайдата подсказва предстоящото и с радост казвам конкретно здравейте и добре дошли на скъпите гости. Гайдата след малко ще седне тук и това е Ангел Николов, председател на читалището, а Адриана Иванова ще отговори на моя поздрав. Тя е читалищния библиотекар, който има какво да ни разкаже. Добре сте ни дошли. За нас е приятно, чест е да бъдем тук. Добър вечер на всички зрители. И почти в навечерието на големите празници иде Страстната седмица. Вече сме настроени така с особена нагласа за онзи миг, в който ще кажем Христос воскресе, но има време. Днес е Лазарица. Днес на Лазаров ден, знаете, по всички малки и големи селища на България вървят лазарките с кошничките, събират яйцата, които през седмицата в четвъртък или събота ще бъдат боядисани и с които ще се чукаме за здравето, за добруването и радостта на всички, но да не бързаме с големите празници. Нека сега и така истински, и по-нашенски, и традиционно, и по-български да почувстваме силата на Родопа планина. Точно тя ни е нужна. Тези мигове на живия ни ефир, тази магнетична сила, която ни зарежда с дух, с нагласа за творчески подем и с онези звуци, които летят горе, високо, се носят из небесата, като онази велика песен за Делю Хайдутин. Днес ще запеем най-ярките, най-властните песни на Родопа планина. Според предварителния анонс сме на Родопската бърчинка. Ще имаме усещането за полет на вдъхновението в дните предшестващи Великия ден на Възкресението. Затова Родопска гайда ни е нужна, която идва точно оттам. От тази планина, за която казваме, че носи толкова много любов, толкова истина, толкова човещина. Чепеларе ни носи звуците на българската душевност, силата, красотата, любовта към родното, към корена и традиционното. И пак по традиция поглеждам към колегите, с които ще работим днес. Виждам твърде увеличен екипа. Габриел е първия колега-оператор до него. Влади Геннадиев, след това ще видя Георги. Те са за първи път в живия ефир. И аз съм сигурна, че ще останат завинаги тук. Влади Савчев пък е плътно до мен. А вътре в апаратна отново имаме една голяма изненада. Митко Аргиров, неизбежният ни, той е режисьор за радост на вас и на нас. Той, устовец от Устово, Смолян. До него Стоян Сертов. Той, чепеларец. Как мислите? При двамата он режисьори и при това Стоян идва от Чепеларе, за да седне в живия ефир на от българско по-българско, точно когато Чепеларе ни гостува. Няма случайности. Веднага ще кажа добре дошъл и на Марти Балтаджиев, макар че ние си го казахме още в следобедните часове, когато започнахме да подреждаме това уникално предаване за днешния ден. Обещаваме ви го. Родопа планина заиграва пред очите ни. В родопски ритъм тръгваме към автентичното. Стъпката ни води нагоре, нагоре, към високото, откъдето цяла България се вижда ведно. Thank you.
днес в програмата, освен гостуването на Чепеларци, появата на една от отличените на Националния фолклорен фестивал Орфеева Дарба. София провел се преди броени дни. Ще кажем добре дошла на Сандра Цветанова. Ученичката в Националното музикално училище Любомир Пипков беше оценена от компетентното жури, а отличното й представяне и завоюва правото на участие в фолклорното предаване от българско по-българско. Да чуем песента на Сандра, и тя е емблематична за региона, за който ще заговорим само след малко, когато потърсим нейния корен. Корена на младото дарование, Сандра. Байрактаре, брале-леле! Много искам Павлина Горчева да гледа това наше предаване. И не само защото особено властно звучат тези песни от нашия край, да? Нали? Аз съм наполовина от там. И защото ще излезе нейната Църнилчице, Бойкьо,
Ама то ще стане от раквата на скат малко по-късно, да има търпение за това. Сега нека се радва на това младо дарование. Сандрия, изчакай ме, имам да те питам за нещо, имаш още много да ни пееш. Да поздравя една кабагайда, дето седна до мен. Внимавайте, това е председателя на Чепеларското читалище и се казва Ангел Николов. Да ти кажа, тържествено, добре дошъл при нас. Благодаря, добре заварили. Благодарим така за поканата още веднъж. А, може и да говорят трудопчаните. Не само да ни свирят и да ни пеят, че и да играят. Знаеш колко много имаш да разказваш. Ама ще остане и достатъчно време за гайдът. Чакаме я, родопската гайда. Ама какво да направим, шопите, като разберат, че идват родопчани и моментално нахълтват в предаването. Нали сме си говорили много пъти за това. А Венци Андонов и Сашо Донев са толкова пък загрижени за представенето на Сандра. Венци през целия ден я гони с гайдата, като че няма по-велико нещо от шопската му гайда. Той, дето е завършил широка лъка. И като видя, че идват родопчани и се превъзбуди по един особен начин, не знам как ще поздрави в навечерието на големия празник на съпругата му Иглика, самата не и всички останали, които ще честват деня на своето име на утрешната цветница. Това по-късно. Сега, Сандра, ти на колко години си? На 15. О, тя е вече голяма. Кой клас учиш? 9. Кой ти преподава народно пеене? Таня Величкова. Ти имаш много точно попадение. Тя, странджанска певица. Ти пееш шопско. Откъде идваш? Ами от Перник. Е. Принципно. Аз те питам, Дема. Мислиш ли, че не знам, когато се появи за първи път, на колко години беше? Е, така маничка тук. Помниш? Да, помня. Естествено. И сега изведнъж как се усещаш сред толкова много хора, които в момента те слушат, аплодират? Ами, чувствам се прекрасно. И се надявам винаги да е така. Ти кога се запали по народната песен? Ами още от много малка, бях на 4 и тогава ме откри първата ми госпожа Гуна Иванова, за което много и благодаря и така до днес. Гуна Иванова? Да. Ти ще дойдеш ли на концерта на 12 април, благотворителен концерт в помощ на нашата колежка Весела Бошкова в кинотеатър Освобождение, София. В 18 часа ще започнем да пеем, да си говорим за хубави неща. Ще бъдеш ли там все още в дните на Великден, за да подпомогнем лечението на Весела Бошкова и тя да пее заедно с нас? Ще дойда, естествено. Ето, възползвах се от случая, за да отправя поканата към всички вас за добро, за истинско творчество. Добре, а докъде ще те доведе песента? Мислила ли си? Ами, понякога сядам и се замислям, че народната музика е нещо прекрасно и това ме радва винаги, когато съм тъжна, когато просто не съм добре. Винаги се сещам за това и съм просто прекрасно се чувствам, наистина. Искаш да кажеш, че песента е твоето спасение? Да, да. Правилно те разбрах. Имаш ли тежки мигове на тези години, да си на 15? Какво по-добро това? Ми, има, понякога. И какво, например? Какво те мъчи? Сподели го с нас. Много неща. Лични. А, щом са лични, аз си давам сметка от какъв характер са. Не се притеснявай, много си красива, много си талантлива. Сега ще пострадаш малко, ще дойде голямата любов. Ти мислиш, че тя ще прескочи? Но е, това е изключено. То я има. Ама в момента не върви. Не, върви си. И тогава не те разбирам. Други неща са, няма значение. Някой се засмя там. Ми да, това е Влади Савчев, защото на него не му върви в любовта. Тя неговата любов премина на нашия колега оператор. Беше каквото беше, от тук нататък ще раждаш деца, приятелю. Както го направи колегата Веско. Защото, ей, голям пропуск. Трябваше още първите минути да го кажа. Ние имаме ново бебе в телевизия Скат. Бебето се казва Елица. Първото детенце на нашия колега оператор Веско е Божидар.
И след този Божи дар, само преди броени часове, ще кажа, дойде красавицата Елица, да ни е живо и здраво бебето. И за други приятни изненади ще си заговорим, затова и ти мисли за хубави неща. Особено когато пееш песента си. И сега, ако ни зарадваш с една песен на Сорина Богомилова, защото знам, че в момента тя само ни гледа. Само искам, извинявай, че те прекъсвам да кажа нещо. Бях също, преди да дойда в Национално музикално училище, при оркестър Гралска младост. Те ме подготвиха за моето образование за напред. Бях при... Ясно. Мирослав Андонов. Той затова те дебне, Венци Андонов, да не те изпусне като солистка. Моля? Чичото! Чичово Венци! И я дебне отблизо, и я насърчава, и я потиква, и тя затова пее така. Събра се родата! Първите минути на живия ефир пристигна твоята жива песен «Искаме още да ни пееш». Валю Янков, който журира много успешно, прегледа Орфеева дарба, много-много те хареса. И една от причините е не само гласът ти, присъствието ти, но и тази уникална прилика с неговата съпруга Тоня Янкова. А ако Тоня ни гледа, ще се върне към ранните си младежки години. И сега сигурно и мама Цвети, дето утре ще празнува именния ден, майката на Валю Янков, вижда Сандрея и открива тази прилика. Аз го забелязах в момента, в който светнаха прожекторите в студиото. А, ти имаш утре двоен празник, Валю, и Цветето дъщерята, кръстена... На баба си, какъв троен празник! А, да не мислиш, че ще направя този пропуск да не поздравя оркестър Цветница! Още в началото, честит празник на нашите скъпи музиканти. Толкова е хубаво, че сме заедно, че можем да се поздравим с успех след 13 години съвместна работа. Пак ще сме заедно, пак ще се обичаме, пак ще спорим за какво ли не. И пак предаването от българско по-българско ще бъде на върха, е както днес, на високата родопска бърчинка, казвам аз. И веднага поглеждам към многото имена, които трябва да получат своя поздрав. Валерия Момчилова, младата и толкова обичана народна певица на 29 март. Роди момиченце, не разбрахме как се казва, Валерия, обади ни се.
Дай ни по-подробна информация. Разбрахме, че бебето е много красиво. Ще последват и поздрави, когато излизаш поздравителния концерт на телевизия СКАТ с красивите си песни. Още една информация, която дойде от Венци Андонов и аз съм си отбелязала на листчето. Венци Андонов отново стана баща. Представете ли си? Няма такова нещо. Един от неговите музиканти стана баща. Иначе той си има Боянко и Борко, ама аз реших да не би пък Иглика да е родила междувременно третото. Не, той дава знак, че спира до тук и повече няма да се занимава с такива работи. А сега ние ще поздравим Методи Методиев, гадулар, той тапанджия и клавир от оркестър Граловска младост, Перник, ръководен от нашия Венци Андонов. Той за втори път е дядо на момче. Този път момчето се казва Калоян. Такива са нашите имена. Такива ще бъдат. Много български чепеларци ще ни пеят сега. Родопската песен ще изпълни студиото. Песента на родопчани е автентичната песен, родена от родопите и отгледана днес, за да я предаваме в красотата на изворното. Чуйте сега. Майчинко, стара майчинко, ще е първата песен, която е в унисон с изреченото и която ни повежда към характерното родопско право. Музик. Не знам кога ще успея да прочета тези книги, макар че те предизвикват такъв интерес. Адриана Иванова, за любимото селище, Чепелар е символ на българщина в Родопите. И аз ви показвам колко много е разказано. Черно на бяло го виждаме. Ако трябва да го съберем вкратце, какво ще кажем? Защо Чепелар е най-българското селище в Родопите? Е толкова уникално. Събира хора от цял свят. Създава една особена атмосфера. Музеите са съхранили всичко. Скиорите летят около вас по всяко време.
Е, не по всяко време на годината. Може би ще литнат и през лятото, но тогава не е нужно. Тогава ние сме пак по тия бърчинки, от които все припяваме родопската. Ти си разказвай. Чепеларе наистина не може да се опише накратко. Ще се опитам да кажа съвсем накратко. Книгите, написани от Васил Дечев, които вие държите в ръце, описват един период от миналото на Чепеларе. И той започва още от неговото основаване. И аз ще започна от там. Чепеларе – зеленото сърце на България, заобиколено от Родопа планина, вълшебната Родопа планина, магичната Родопа планина, тази, която ни предава непреходното и вечното. И ние, хората, живеещи в Чепеларе, носим всички тези характери в себе си. Докосвайки се до планината, не можем да не усетим това вълшебство. Планината е открита още от траките. Още траките там са извършвали своите магични ритуали по върховете. След това дошли славяните. А след това дошли и руците. И руците са пасли стадата си по планината, а през зимата слизали на топло по Беломорието. През 1705 година, като помагачи на юруците, дошли Волко Белю и Марчо. Установили се те със семействата си тук и основали Чепеларе. Последвали ги други бежанци. А името на града ни идва от Чепели, селището в Егейска Тракия, където са били постоянните имоти на юруците. От 1964 година Чепеларе става град. И така до днешни дни. След освобождението Чепеларе се развива като културно, просветен и стопански център в региона. Той е един от първите просветни центрове. За това много е помогнал Васил Дечев. Само на 28 години той става кмет на Чепеларе и започва да действа. Започва строителство, започва духовно, културно, стопанско развитие на нашия град. Той амбицира, увлича съселените си за построяване на една нова голяма сграда, сградата на училището. Училището и до днес е емблематична сграда за Чепеларе. Всичко това е описано, както виждате, в миналото на Чепеларе от Васил Дечев, автор на историята на града. От него е направено много. Значението далеч надхвърля границите на регионалното. Преди него обаче свещеник Марин Караджов започва да описва историята в църковния регистър. С един много автентичен, ярък, това е Васил Дечев. Вие държите също книга, имате книга на свещеник Марин Караджов, който е първият летописец на Чепеларе и не можем да не го споменем и него. И така, построява се, това е свещеник Марин Караджов, построява се училището. Построява се читалището. Читалището е построено на най-хубавата нива, която е била притежание на майката на Васил Дечев и която е дарила, за да бъде там построено читалище. Забележете, че Чепеларе има първия градоустройствен план в Средните Родопи. Благодарение на чепеларци, благодарните чепеларци са издигнали паметник на Васил Дечев, но все още се пазят улиците, кълдъръмените улици, които са построени по негово време. И всеки, който премине там, си спомня миналото. Ние носим миналото в себе си, но надграждаме, разбира се, в съвремието. Главната улица също се нарича Васил Дечев.
През 1906 година е учредена първата горска кооперация съгласие в България за опазване и стопанисване на горите. Първата за България. Градът е един от първите, които е електрифициран през 1921 година. А през 1880 Никола Чичовски изгражда първата вила в курортен комплекс Пампорово, днешния курортен комплекс Пампорово. Тогава Пампорово поставя началото на туристическото дружество в града. Така възниква курортен комплекс Пампорово, известния в цяла България. Никола Чичовски, Чепеларец. Сега вече нашите зрители наблюдават кадри от настоящето на Чепеларе, благодарение така на вас, разбира се, и на колегата Мартин Балтаджиев, който успя да помести в ефирния компютър този богат материал. Аз искам да ви кажа, че снимките се виждат и тук, макар и в черно-белия вариант, много-много архаични, но изключително стойностни. В книгата на Васил Дечев няма да успеем да покажем всичко, което носи днес атмосферата на Чепеларе. То е и невъзможно да го направим. Но ако се опитаме да сторим този бърз преход и да преминем към настоящето на Чепеларе, какво ще ни впечатлите там? Ще ви впечатлим с единствената фабрика, която произвежда ски в България. Това е Амерспортс. Ще ви впечатлим с единствения на Балкански полуостров музей на Родопския карст. Ще ви впечатлим с единствения музей на ските и ски спорта, който се намира в самото читалище. Това трябва да имаме, иначе ските, ако можем да ги произвеждаме, ама изцяло българско и с тях да завоюваме медалите, където се появим, така както вие с чепеларски корен палите българите и непрекъснато ги вкарвате в тази вълна. Читалището има голяма роля в това будителство, в този възрожденски дух, който носим и до днес в нас. Сега веднага ще ви кажа миналото как привлива в съвремието. За седми пореден път в Чепеларе ще се проведе седми национален конкурс «Нова българска народна музика 7-8». Национален конкурс. Организатор е Община Чепеларе, съорганизатор Народно читалище Родопска искра, със спонсорството на фондация Свети Георги Чудотворец. Разбира се, при този задълбочен и изключително интересен дълъг разказ ще трябва да поставим една малка цезурка, за да продължим с песен, след което Адриана има още какво много и много да разказва. Я чуйте сега. Песен, пята толкова пъти, футбългарско, по-българско. Сьоднал ми е млад Терзие, момчета!
толкова много снимки си намерих. Мога ли да ги разглеждам пред вас? Хайде, Ангеле, за читалището, кои са тези хора? Дечу Узунов с редукция ОУ Дечу и Марта Дечова. Родителите на Васил Дече. Точно така. Читалището в град Чепелар е основано на 1 януари 1880 година. Тогава калоферецът Димитър Николов Митов, служещ тогава в току-що освободеното на край гранично Чепеларе, събира учители, рибари, риболовци и овчари в училището при църквата Света Богородица и образува дружество, изключителната цел на което ще бъде разпространение на просвещението в тая околия, дето населението тъне в невежество, както е записано и в устава тогава. През този период читалището се е помещавало в различни мазета, килери и дори тавански помещения. След известно време и дори след годините на съединението, като тук говорим за годините около 1886 година, тази идея, която Димитър Митов изгражда, умира. За известно време, поради факта, че Чепеларе се намира в един изключително трудно проходим район, високопланински, като тогава до него се е стигал по едни тесни пътеки, а тогава и пътя Чепеларе-Станимака не съществувал. Чепеларе-Асеновград. Тогава и населението било твърде изморено, твърде гладно и изключително бедно след освобождението. Показвам снимката на основоположника на читалището, Димитър Митов. Идеята за това дружество се възражда чак през 1893 година, като се именува като образователно-спомагателно дружество Родопска искра, което трябвало да се счита като клон на народообразователното дружество в София, както е записано и във вторият устав тогава. От възобновяването си през 1893 година, читалището се помещава в хана на Тодор Демирев. Тогава те не самото читалище, а цялата му архива разполагат в този хан, буквално върху гради на вторият етаж, а този хан бил разположен върху самата Камбурска река, което става причина през 1894 година стихийно наводнение, което летописецът Васил Дечев, който споменахме преди малко, описва като сякаш ще дошъл краят на света. Тогава това наводнение отвлича цялата покъщнина на хана, като с това се унищожава и целият архив на тогавашното читалище. За съжаление, за тогавашното съществуване на читалището свидетелства само и единствено протоколната книга «Спасена тогава». Я да погледнем архив Народно читалище Родопска искра 1880-та Чепеларе. Да. Кои са тези музиканти? Това е този оркестър? Това е духовият оркестър, създаден през 30-те години с ръководител Ангелина Банкова Маринова. Музикален деец, училищен деец. А какво виждаме на тези снимки? Тук виждаме построяването на втората сграда. Читалищна сграда. Тук трябва да споменем, че след това злощастно събитие, наводнението, в което умира Дечо Харитев, кмет на Чепеларе тогава, жена му Марта Дечева, майката на Васил Дечев, както спомена Адриана Иванова, дарява най-хубавият си имот в центъра на селото до току-що откритата нова главна улица, за да бъде построена първата читалищна сграда. Но тя дарява имота си с единственото условие, че буквално строежът на тази първа читалищна сграда трябва да започне веднага, както и станало. И така през 1897 година на 19 ноември пред стекото се чепеларско население и християни и мохамедани бил положен и основният камък на първата читалищна сграда. Тогава чепеларци предвидили тя да бъде на два етажа, на площ 250 квадратни километра. Едно доста трудно и смело начинание, защото преди две години селото било пометено от наводнението, а преди една година тогава били построили уникална за времето си
уникално за времето си училище с часовникова кула. Единственото до тогава. Ангеле, радвам се на снимки, които носят атмосфера. Аз отидох към 60-те години. Разбира се. И влязах в детската музикална школа. Вижте ги как изглеждат. Тук са акордионистите от детската музикална школа, която ще споменеме по-късно. Създадена още 51-та година. А може ли първо да запеем? Разбира се. Ганината песен е на ход. Белите снимки. Защото тази пиеса се е играла на ваша сцена. Разбира се, за първи път пиесата Шаран, по-българената пиеса Шаран от 1895 година. За първи път играна на чепеларска сцена. А тук ще видим една много внушителна група. Да, тук... Явно това е битовата група преди много години. Разбира се, това е битовата група към Народно читалище Родопска искра. 1880, създадена 1951 година. А сега... С многобройни участници. Кои са тези хора? Тук виждаме хористите с ръководител Симеон Евстатиев Янков, който е основател, както казах, на първата детска селска музикална школа, първата и за България. Сега ще отидем пък много назад, 1929 година. Тук виждаме битовата театрална трупа с многобройни участници, с музиканти, с актьори. Гледам внимателно да не закрия лицето на някого, макар че не сме в състояние да отразим с камерата всички лица и за малкото време, с което разполагаме, а и за да се чуе песента, разказваме накратко, не ни корете, приятели. Ето го читалището днес. С многото участие и завоювани награди. Къде, кога и как? Днес чепела, Народно читалище Родопска искра 1880 разполага с фолклорен ансамбъл Орфей, създаден още през 2007 година с ръководител Илия Очиков, небезизвестен гайдар Илия Очиков, с хор за църковни песнопения и стари градски песни, с школа по приложни изкуства, школа по изобразително изкуство, с детски театър, който е наследник на всички други, който е ръководен от Адриана Иванова, а също така и с новосформирания кръжок с ръчни ръце, с ръководители Мария Бечева и Надка Матева, които са и участници в битовата група. Ами сега, каквото... И да кажем с този снимков материал, то ще е твърде малко в сравнение с онова,
което внушава толкова мисли и чувства, докато слушаш кабагайдата на Родопите. Това характерно звукоизвличане, което идва с гласовете и на стари, и на млади, при вас, без съмнение, традиционното начало е живо. Сега виждаме и Валя Балканска край младото дете, което вече е пред микрофона в студиото. Как точно се подреждат нещата при нас? Тук Валя Балканска ще насърчи младата певица. Ще каже на Мария Бечева, че от нея ще стане една голяма народна певица, стига да пее песента точно и прочувствено, както го правят родопчаните. И затова веднага с автентичното звучене на родопската каба е един от най-ярките гласове на Родопите. Млада, но изключително талантлива Мария Бечева е излязла пред микрофона, за да ни изпее със съпровод на каба гайда Кожилю писан и шерен. Thank you.
Сега като питам Мария Бечева откъде е корена и знам какво ще ми отговори. Чепеларе. Откъде? Ама пък точно ли от Чепеларе? Ами не точно. Имам корени от Върбово, от Широка Лъка, Чепеларе. Върбово. Квартал на Широка Лъка. От Върбово е Бойка Присадова. Вечна и памет, ще кажем. И в момента Петър Динчев, поет, написал толкова много за българския фолклор и не само звезди на българския фолклор. Разказал съдби, творчески и житейски на толкова изявени имена творци на народното ни творчество. Петър Динчев. Да, съпруга на нашата Бойка ни гледа, за да му каже ела пак тук. Нали помниш, бате Петю, как започнахме? Първото предаване от българско по-българско в този екип беше с Бойка Присадова и с Петър Динчев. И аз знам, че Бойка много те е харесвала, че ти е подарила една голяма част от репертуара си с пожеланието да пееш. Така ли беше? Да. Тя ли те насърчи? Да. Кой друг в рода? Ми всички ме насърчават, всички. И кои всички те пеят, свирят? Ми, цялото ми семейство са музиканти, всички имат талант, всички пеят, свирят. Че той има ли родопчанин, който да не пее, да не свири или най-малкото душата му да не играе? Знаеш ли колко са щастливи в момента и Стоян Чепелареца, и нашия Митко Аргиров доведе в апаратна и Гоги, първородния син, то ни е най-малкото родопчанч. Сега като ни слушат и ни гледат, и има толкова хубаво. И предаването е една красива родопска песен. Ти къде учиш? Ми аз уча в Сува Силдечев, в Чепеларе. Така и после? Еми, за сега се двумя дали да се занимавам с музика, но песента ще е в мен, дори да не уча това. Затова съм се ориентирала към друго. Я гледай сега. Как те наблюдават музикантите? Какво значи това ти се двоумиш? Няма какво да се двоумиш. Ти явяваш ли се на конкурси, фестивали? Да. Продължаваш. Валю Янков ще ти каже, че няма нужда вече да се явяваш. Ти си доказана. Пътят ти е ясен, точен. Я сега да ни изпееш тази песен, която... Любимата Леля Бойка ти подари, Бойка Присадова. Кажи, речи, думай, Дамяно. Речи, думай на мене.
той бечевия род е достатъчно известен в Родопите. Няма какво да коментираме талантливи певци и музиканти. Още по-малко Мария Бечева. Не се нуждае от коментар. Достатъчно е да извикаш пред микрофона и тя да ти запее така, както и в момента го прави. Аз като гледам грамотите, толкова много отличия, толкова дипломи получени откъде ли не, си давам сметка за успехите на чепеларци. Но ние знаем със сигурност и друго. Няма родопчани, които да не пеят. Няма и място за колебание. Дали да тръгнеш с музиката, с песента или да поемеш нещо друго. Чувате как едно дете от общообразователно училище може да пее песента и да въздейства. Просто защото Мария е истинска родопчанка. Я вижте, медалите, отличията, всичко е събрано тук. Така ли, Ангеле? Това са една малка част от всички отличия, които нямаше как да покажем. Фолклорен ансамбъл Орфей взима активно участие както във всички фестивали, организирани от община Чепеларе, така и в международни, регионални и национални. Специално да споменем в Чепеларе, фолклорен ансамбъл Орфей взима активно участие в националните хайдушки празници Капитан Петкова и Вода, които се проведоха през 2017 година за първи път. На 24 май празник на град Чепеларе. В Нова българска народна музика също така взимаме участие. Нова българска народна музика в размер 7-8. Като организатори в фестивала на старата градска и шлагерна песен. В още много различни фестивали. Участваме в фестивала Приморска перла, където тази година взехме всички първи места. Това за първо участие беше за нас голяма гордост да се представим толкова достойно. Участвахме в радио, по-точно участва Мария Бечева и Илия Очиков, нейният ръководител, в радиоконкурса Млади фолклорни таланти с песента Димитро сино Димитро, пак песен на Бойка Присадова, където се представи завидно и достойно, представи както град Чепеларе, така и Народно читалище Родопска искра. Участвахме в Петропавловски събор Арбанаси, в фестивал Орфей Пес Морето, в фестивала Орфеево Изворче. Също така по покана на посланника на България и Швейцария, госпожа Меглена Покчиева, участвахме по повод 3 март в Швейцария, в град Берн, където също се представихме изключително достойно. Илия Очиков и Мариана Евтимова, една от солистките в ансамбъла, участваха също така и в Израел. И още много-много фестивали, където граднахме всички големи награди, дипломи, като за нас това, тези грамоти са една голяма награда, но въпреки всичко и не това най-важното. За нас е най-важно, че колектива е заедно, че имаме удоволствието да покажем българския фолклор, да представим Чепеларе, да представим родопчанина, истинския, натуралния, такъв какъвто е. Колеги, една голяма част от наградите, медали, орден, червено знаме на труда, датираш, кой знае от кое време? От 1980 по повод 100 годишни на читалището. Няма как да покажем всичко, но вие разбирате какво признание са получили те през годините. Сигурно виждате и пататника, защото няма как да дойдат родопчани и да не донесат пататник при нас. Там има нещо зеленичко. Вътре виждам. Какво е това, Адриана? Това е куприва. Куприва? Да. Родопчани се славим и с много вкусни гозби и с сръчните ръце на родопчанки. Добре, че сме в пости, защото като отидох на събор в Забърдо и забравихме да си тръгнем оттам, да пропуснахме събора в Гела, защото пък те на едни и същи дати.
и торнал е Тодю на горбет да иде, се изпя не знам каква бройка пъти, докато се върне от горбета, но той така и не е достигнал до този горбет, както знаете. Той се пее в песента. Та много ви моля, ако обичате, щях да ви питам къде, кога са големите празници, да ви дойдем. Ама, родопчани, не ги правете по едно и също време, моля ви. Няма как и до Девин да стигна сега. Там има един Стефан Манолов и съпругата му Рачето, които ни канят всички да тръгнем към Девин. Майски е, не е толкова близо до вас, де? Ама не, пак си е Родопа планина. А да не говорим колко ни чакат в източните Родопи, Кърджали и Склуд. Всякъде имаме покани. Как да стигнем до вас? Не ги правете по едно и също време и ако обичате по-малко чевермет. А, и те пък се засмяха сега, пък и вие се смеете. Е, всеки обича. Какво казах нещо, бъркам ли? То от чеверме на чеверме и песента минала. Превалило времето и както ще стане и в живия ефир, затова да продължаваме нататък, я вижте. Задала се хубава песен, Калино моя дощир. Съм споменала случайно името на Илия Очиков. Не съм го направила до момента, нали? И нарочно. За да не каже някой ми, Галя, вие понеже сте приятели с Илия Очиков и сега Илията Илия. Мълча си, ако Марти Балтаджиев го изпише като ръководител, добре. Ако го изпише като гайдар, добре. Ако го изпише като ръководител, като художествен ръководител на фолклорен ансамбъл Орфей, все добре за тия неща. Аз не съм казала нищо за него. Илийка, приятелю, ела пред микрофона. Ти да ни кажеш за тези певици, кога, къде, как се събирате, как успявате. И пусни тая гайда. Аз по едно време мислих, че гайдата му се пръсва. Толкова. Моля, Венци, какво каза? Гайда и жена не се пускат. Така говорили в Родопите. Това ми казва Шопа. При това Граовец. Той пък много знае. И аз си дръж мустак. И си духа и в гайдата, колкото искаш. Така, говорим сериозно сега. Ти го остави този, дето Шоп да ти отиде да учи в Родопите. Просто...
Те сега започват смях, диалог помежду си и нищо няма да ви разкажем за групата, която ни пее и която наистина е една изключително качествена фолклорна група. Кажи, Илик, как ги събираш? Как творите? Ами, групата идва с голямо желание. Това е първото нещо, което хората не ги събираме. Те просто сами си идват, имат желанието да пеят. Искат да поддържат традицията. И аз се радвам, че това е тук една част от групата. Имаме, нали, деца, които не ги водиме, защото са по-малки. И има приемственост в самата група. От годините, когато е създадена до ден днешен, тази група не е прекъсвала своята дейност. По един или по друг начин винаги е съществувала. Доволен ли си от успехите? Ами, лично аз съм доволен, трябва да са доволни всички, не само аз, защото това, което това труд, което полагаме ние всичките, е за всички нас и за публиката и хората, които ни гледат и ни слушат. Кроите ли по-далечни планове? Къде ще ходите? Какво ще правите? Фестивали, участия, задгранични турнета? Ами имаме доста покани за участия, за фестивали, за конкурси. Предната седмица мина в Ево Извод, че с Мария Бечева бяхме там. Тя се яви. Има диплом първо място и златен медал на конкурса. Да не мислиш, че се съмняваме. Ето я, това е родопската усмивка. Много ви моля, вижте го, колеги, подайте го отблизо. Това е Илия Очиков, когато в момента аплодират всички в препълненото студио. Илия, малко е да кажем, че се обичаме. Хайде да се разкрием, то ни личи и по начина, по който разговаряме помежду си. Знаеш ли колко се радваме за теб, приятелю, че си успял да постигнеш всичко това като художествен ръководител на ансамбъла? Достатъчно ли е за един професионалист, обучен гайдар? Ами, винаги може да се желая повече и да е по-добро. Това е, че хората не са на заплата, идват с добрата воля и това, което го правят, аз пак казвам, благодарен съм на труда, който полагат и времето, което отделят, за да бъдат в читалището, за да има тази група. Добре, да, ама какъв е този феномен? Аз си мисля, че когато хората не са на заплата, в творческата си дейност проявяват по-голяма активност, отколкото когато са платени. Дори и повечко платени. Има ли такова нещо или греша? Ами, да. Желанието е най-важно. Не толкова финансовия стимул за да правиш нещо. Те го правят безкорисно, без да имат за цел, че ще получат някакви средства от това, което правят. Много ми се иска в този ход на мисли да прозвучи една песенна класика, която е обработена, надживяла времето, понесла се по света, а вие да ни я предложите от към изворното звучене. Вечеря и Радо. Вечера и радо, Мари Бога, Иза.
И понеже стана дума за това богатство на народното творчество, което е вдъхновявало много наши творци да творят на основата на фолклора ни, загубихме академик Николай Кауфман, една изключителна личност в българската култура. Днес беше поклонението пред тленните останки на Николай Кауфман, направил толкова много за развитието и интерпретацията на народното ни богатство. Музиколог, композитор, фолклорист, с някъде около 40 000 народни песни и мелодии. Само безродна невеста да беше оставил, тя щеше да заговори и за международното признание Грами, и за силата на фолклора ни, призната по света. Всички професионални фолклорни ансамбли познават и изпълняват творчеството му. 2000 хорови песни, повече от 240 оркестрови творби, пиесите му за пиано, вълнуващата му музика за спектакли говорят за огромния талант на Николай Кауфман. Познават го и българите по света, защото десетилетия той изследва автентичния ни фолклор и в най-отдалечени кътчета на света. Роден е през 1925 година в Русе, но първата част от живота му преминава в Габрово. Завършва с тромпет и музикална теория Националната академия и е непрекъснато в Института за фолклор на Българската академия на науките. От 1979 година е професор в Националната музикална академия. Днес с благодарност, почит и дълбок поклон за голямото му дело ще кажем мир на праха на академик Николай Кауфман и вечна памет. След всичко изговорено за тази изключителна личност в културата на България, ще поканим тук за песен от извора една ярка родопска певица. Мариана Евтимова е добре позната не само в Родопа планина, но и навсякъде, където се появиш, прочувствена родопска песен с тази усмивка, която веднага привлича вниманието и оттам нататък ти следваш този божествен глас. Ето и първата песен, която ще чуем в нейно изпълнение. Елице, порва се вдице. Аз съм сигурна, че тази песен ще ви развълнува, за да я накараме да ни пее и още, и още. Скъба гайдата на Илия Очиков ни пее Мариана Евтимова. Thank you.
Мариана, знам, че не обичаш да говориш. Където отидеш на участие, пееш песента си, усмихваш се, звучиш ярко. Не мога да се стърпя, трябва да те питам. Първо, знаеш ли какво си мисля сега? Дали ние българите умеем да благодарим, както се полага, на хората, разкрили ни таинството, магията на народната песен? Ценим ли творците си? Как мислиш по този въпрос? Ти откъде си тръгнала? Кой първи ти запя? Аз съм от малка започнала да пея. Откъде си точно? От Златоград. Тази подробност не съм знаела. О, колко е хубаво, че си от Златоград. Какво ли прави там Серафим Кафеджиев? Питам се аз в момента. И мъжката група. Хайде да ни изброявам имената на всички. Някои от тях се разпиляха, дори зад граница. А ти как се изтегли в Чепеларе? А? Дълъг път. Ама дойде в Чепеларе. Да. Установена ли си там? Не. За малко? За малко. Малко-малко? Какво значи? Пееш с ансамбъл Орфей? Да. Плътно? Да. Много внимателно те наблюдаваме сега. Знаеш ли колко хора ви дебнат? Венци Андонов дебне Илия Очиков. През екрана го дебне Радослав Иванов в Царацово. И после следват критики по телефона и обсъждания среднощни. Илия не оправи гайдата, там беше топло отвънка студено, гайдата е неверница. Нали знаеш какво се говори? Не, не ми отговаряй. Всички знаем какво се случва. До тук много добре. Как върви предаването, Мариана? Доволна ли си? Доволна съм, да. Има ли нещо, което те тревожи? Не. Добре. А ти как се усещаш в тая група сред тези жени? Много добре. Чувствам се добре. Това ли е сигурното ти място? Да. Обичат ли те в Родопите? Обичат, но... Значи съм била права, като го изговорих, защото пък аз съм свидетел на това... Какво се случва, когато ти застанеш пред микрофона или дори без микрофон, само като запееш? Ако трябва да изтеглим нишката на твоя живот, като тръгна от Златоград, какво направи после и после? А? Къде отиде? Разкажи. Лица. Тайна? Тайна. Тя остава нещо скрито, покрито за следващата среща, която сигурно ще заговори много и много за Родопите. А сега ще го изпееш ли в песен? Разбира се. Къде друго не пееш, освен в Чепеларе? Къде на друго място пееш? На много места пеем. Така че искаш да ми кажеш, че си удовлетворена. Да. Нищо не те тревожи. Не. Какво си пожелаваш в момент? Да сме живи и здрави. Това е нещото. И като каза да сме живи и здрави, толкова хора ме питат, къде е твоята колежка и приятелка Силвия Трендафилова. И аз непрекъснато отговарям, много ви моля, имайте търпение, Силвето ще дойде, ще се завърне, тя има такава сладка грижа. Роди се Яничка, нашето дете, тя трябва да си отгледа, майчинският дълг я зове. И какво ли още не, отговарям като обяснение, само и само... Да не се сърдите за отсъствието на колежката. Е един от най-ярките журналисти на телевизия СКАТ. Ето я. Сега вече се усмихнах много сладко, като гледам колко много е пораснала нашата Яничка. Та, се сетих, че Силвия Трендафилова и дъщеричката и Яница непременно ще поздравят в утрешния ден баба Маргарита и ще й благодарят за всеотдайните грижи и любов към тях. С пожелание за здраве, дълголетие и много-много пролетно настроение. Ето ги Силвето и малката Яничка, която вече порасна, за да изпрати майка си на работа някъде през юни, юли. Най-много август ще долети това наше птиченце, което гледам с такъв интерес. Да ни е живо и здраво едно от децата
на телевизия Скат. Затова, бабо Маргарита, ти не си баба, а си една млада, красива и жизнена жена. Много те моля, помагай на Силвето по-бързо да си дойде при нас, защото много ни липсва. А сега разцелувай внучката и пожелай ти пък от своя страна да бъде винаги красива, жизнерадостна, усмихната, едно щастливо наше дете. И още. Поздрав по случай Цветница за баба Лиляна от Видин, един редовен наш зрител и почитател на българския фолклор. Поздравяват я дъщеря и Татяна, синът Бисер, внуците Лиляна и Борис. Желая ти здраве, сили и само хубави преживявания. С нас допълвам аз. И затова за всички вас песента на Мариана Евтимова. Момице Мари, хубава! Наши зрители, сега ще отворим пряката телефонна линия, за да ги чуем с отзиви за днешния ни жив ефир, с благопожелание, с всичко добро и лошо, дай Боже да е първото. И аз веднага ще помоля колегите да изпишат телефоните, макар че особено редовните зрители познават добре тези телефони и непрекъснато се мъчат да установят връзка с нас. Ето сега е момента да го направим много бързо. В регламента влиза до минут говор от ваша страна. Благодаря ви. Намалявайте силата на звука и се включвайте. Здравейте, казвам на първия зрител. Здравейте. Здравейте, ще кажа на зрителя. Ало, добър вечер. Ето го. Радослав Иванов. Няма как да ни поздравя най-вярната гайда на България. Така ли мислиш? Да не го намрази това някой за това. Няма да пострада за мен Илия, освен че е свири с най-вярната гайда, изработва и най-вярните гайди за сега, един от най-хубавите млади майстори. И може би след години ще остане само той майстор на каба гайдата. Аз свиря с негова гайда и съм много щастлив, че ги познавам с Мариана. И с целия състав постоянно се засичаме, заедно сме по участие, идвали са ми на гости в Брестовица. Поздравявам им целия ансамбъл и просто се възхищавам тая вечер на този професионален ансамбъл, който е пред екрана. И като гледам на младия председател на читалището, се надявам, че много председатели гледат
и да вземат така, да си съберат чанците и да си остават местата на и такива млади хора, които да водят читалищата напред, защото читалищата имат нужда от млади хора, а не от председатели, които не знаят дори къде се намира сградата на читалището и каква дейност има в него. Възхищавам се на читалището в Чепеларе, че има такъв богат репертуар. Поздравявам ги всичките, нека бъдат живи и здрави. И една малка информация от Тракия. Да. Утре на 1 април се събираме всички в Малоконари, където ще отбележим 35 години от смъртта на Георги Коев. Щях да го кажа, но ти ме изпревари. Част от програмата, Радо, ще влезе и в Дните на културата за 24 май. Там ще продължи този голям празник. А в утрешния ден 10 часа на площада в Малоконаре. Да, благодаря на Радослав Иванов, художествен ръководител на ансамбъл Дикани Царацово. Той сигурно ще ви покани на предстоящия фестивал, който ще бъде на 15 и 16 септември в Царацово. Няма да пропуснем да сме заедно там, нали? Втори пореден. Живи и здрави, стига да не са добили от участието. Аз съм много здраво. С радост участваме на фестивал. И хубаво мод е поставено на този фестивал. Потерлици, шевици и обърнахме някъде дори, си направихме шега с това. Важното е да ги има и терлиците, и шевиците. Още един зрител, здравейте. Много бързичко включване да направим. Струва си да се чуем. Виждам, че линиите се разпадат. Набирате ни вие. Интересно беше включването на Радослав Иванов. Той винаги има какво да ни каже. Ало, добър вечер. Добра да е. Кой сте ви и откъде сте? Галя Стенова, да се жива и здрава. Дай Боже всички. И целият ви екип. И тези прекрасни родопски хора, които тази вечер гледам от все сърце и душа. Искам да поздравя моите мили родители. Радвам се, че ги има. Моля се да ги има, да са живи и здрави. Недялка и Андон Димитрови от село Татарево, Хасковска област, селото на Недялка Керанова. Благодаря ви. Бъдете живи и здрави. Искам да помоля прекрасната Марианче само да запее три думи. Рофинка болна легнала. Да е жива и здрава, обичам я от сърце. Мариана, няма как. Трябва да изпълним това желание. Настрой се, докато слушам поредния зрител. Руфинкината, куплет от песен ще трябва. Имаме и гайдата, възможно и акапелно изпълнение. Здравейте на третия зрител. Трима си обещахме. Добра да е. Късметлия и късте. Стенова, поздравявам вашите участници. Прекрасно пеят и с хубавите носи. А пък сега искам да поздравя певиците от клуб на пенсионера инвалида село Шемшево, община Велико Търново и да им пожелая успешно представяне утре на прегледа на пенсионерските състави. Желаем здраве щастие на тях и на вас. Всичко добро! Благодаря ви, аз насочвам погледа си към Харманли, където предстои голям празник на 27 април. Там ще съберем всички клубове на пенсионера. Една дългогодишна история разказва за културата на Харманли. Важно е да стигнем до там. Ще ви информирам допълнително за предстоящото. Много ми се иска да отправя поздрав. Нали ми разрешавате? Да поздравя майка Здравка. Моята майка. Майчице, жива и здрава много, много дълги години. Много те обичаме всички. Чуй тази песен и нека тя ти даде сила за един дълъг, смислен живот, за да сме заедно. Да, мама. Oh!
приятели, това беше моя поздрав. Благодаря ви, че ми позволихте. Усетих го през екрана. Да поздравя моята майка Здравка Стоилкова. Здравка, здравец. Здрава да е. Здрави да са и много усмихнати. Всички онези, които носят имена на цветя и които ще празнуват в утрешния ден цветница. Нямаме време да изброяваме имената на всички, но ще ги поздравим с един камерен танц. Тук пак ще се говори за любов. Дай Боже, през тези дни много ще говорим и ще мечтаем за любов. Са нежни, много са деликатни родопчаните. Очаквах, че момъка ще вдигне на ръце. Родопчаните не носят на ръце. Верно ли е, Илия? Ами, как укорително ме гледат те. И ме опровергават с погледа. Носят, носят. Отидоха там към извора. А ние е време да отворим раквата на скат. Сега ще го направим. Песента от раквата на скат ще благодарим за гостуването на певческата група на Крапец, община Шабла в предното предаване. Благодарим
на вас за многото телефонни обаждания с наши благодарности, ваши отзиви в положителна посока по повод гостуването на Доброжанци. Те пък от своя страна ще отправят поздрав към семейство Кирилови, двамата братя, към Пенка Вълчева, председател на клуба на пенсионера, към жените, които не се решиха да пътуват в дългия път и студ, към възрастните жени, създателки на формации и танцов състав, Карапчанка с ръководител Мария Дончева, секретар на читалището в Крапец, към близките, роднините и семействата, които им дават творческия порив. Едно признание ни разкри обичта към всички, които ги поощряват за творчество. А ние ще кажем, очакваме ви отново, скъпи наши, от община Шабла, от Крапец. На 28 март, рожден ден, отбеляза голям приятел на предаването Трайчо Кирилов от Петричкото село Самуилово, човекът, който организира и събира на бабин ден традиционно приятелите от различни краища. Един виртуозен акордионист и певец. Трайчо, и с един крак, приятелю, пак ще скокнеш до нас да си попеем и се повеселим, както македонци го умеят. Здрав, усмихнат и много одухотворен. На 1 април, както стана ясно, в Мало Конаре, 35 години, от кончината на великия Георги Коев дал ни най-красивите песни и мелодии на Пазарджишко. Читалището на Мало Конаре ни информира за големите празници на духа и за почита към паметта на Георги Коев. На 1 април с начало 10.00 възпоменателно честване в Мало Конаре, а на 24 май в негова чест ще бъдат и големите празници в селото. Каня ви от името на организаторите. Желязко Мирчев от Раднево, именитият кавалджия, който свири и на джура, и на кабагайда, подкарва своите 90. Е, честито и от нас. За него ни се обадиха от Старозагорско, Раднево, приятелят му Йонко Гочев Русев. Му честити и пожелава да доживее два пъти по 90, за да поведе бай Желязко отново и отново хорото. Поздравът идва и от всички бивши жители от село Малка Детелина. Вие искате разширило се и небето на обичаната Стайка Гьокова, обаче една друга рожденичка. Това е Линка Чалъкова от Самоковското село Алино. Тя пък точно днес има рожден ден на 31 март. И тя от своя страна много обича Павлина Горчева. Хайде насред празника и гостите да изпълним пък желанието на баба Линк. Останалите няма да ни се сърдят. С песента на Павлина, честити ми рождения ден от 30 март на Ели Тодорова от Монтанското село Мърчево. Сега здравен работник в София. На баба и Елена отпращаме много поздрави на деца и внуци. А ти, бабо Линки, Самоковското Алино, да продължаваш да пееш песента си. Защото Момчил Чалъков, внука, трябва да обучи всички млади на нея и да я пеете по събори, фестивали, да им е хубаво на всички. И на мен ми е много хубаво, като чуя църни очице, девойки. Oh.
знаеш ли какво пеят чопите? Чак земята се затресе. Той е от силата на гласа ти и от внушението. А ти го можеш, затова на добър час. Много те моля да станеш част от нашия екип. Карате най-официално. Ей, там мама те гледа и още една жена ми каза, Сандра е с мен. Коя е тая жена? Така и не... А, баба ти ли е това? Да. Е, как така уклончиво, да? Тя ми е нещо като роднина. Чувствам я много близка до себе си. Много я обичам. Затова е с мен. А, така колко сладко се усмихва. Тя ще те води в песента. Наистина, заповядай при нас. Винаги. При първа възможност ще чуем песента ти и ще я аплодираме. Шопи, родопи, ведно казахме го още в началото. Дойдат ли родопчаните, шопите моментално нахълтват в студиото. Казвам го с възможно най-голямата обич към тях. Илия, нали ти казах, че стигнали до тука, аз ще изговоря. Мило ми е, а за да бъда още по-точна, мила ми е, мамо, драчка ми е, родопчани, нали знаете какъв сигнален знак е това? И гайдата засвирва. Адриана, скъпа колежке, наближават дните на културата, майските празници. За тях трябва да заговорим сега, докато жените се подготвят за поредна песен със съпровод на Каба Гайдата на Илия Учиков. Традиционни майски тържества Чепеларе 2018 предстоят. Откриват се на 6 май,
с участие на читалище, с съорганизаторка читалище и продължават до края на май месец. За един, този един месец читалището се пръска по шевовете. Всякакъв вид прояви. Всички културни събития са концентрирани в този месец. Заповядайте! А ще включи ли общината всички читалища, всички населени места? Да, да, именно това е идеята на общината. Да събира читалищата от цялата община. Това са, да спомена, Хвойна, Малево, Павелско, Орехово, Зорница, всички тези кажи читалища. Кажи за Бърдо. За Бърдо. Защото имам една голяма да. Приятелка в Чепеларе, Роси, Русица. И много ми е скъпа. Иска ми се да се срещаме непрекъснато и то с такива хубави поводи, които да ни канят. Защото аз усетих в Забърдо атмосферата, същинската атмосфера на Родопа планина. Скоро не съм пребивавала в Чепеларе. Ако дойдете в Чепеларе, там наистина е истинска. Там всички читалища събрани, разбира се, под домакинството на Народно читалище Родопска искра 1880. Неповторими са дните на майски културни тържества. И така, Роси от Чепеларе, толкова добре е обвързана с Забърдо, другото голямо българско село, което ни зове непрекъснато, към теб и към целия общински съвет на Чепеларе ще погледна сега и ще ви кажа, дерзайте, винаги така, за да има Родопа планина, толкова красива, истинска и толкова българска. Тя ни трябва такава. Серия песни. Стано маристанчице, събрали са се момнеле, стига си ходил синоле.
Чиков, с гайдата е Ангел Николов, председателя на читалището, който се оказа и гайдар, и танцор. Пееш ли? Още не, но... Ще запееш. Ако се наложи... Знаеш ли как ще запееш ти родопската песен? Добре, седна тук да видим какво пропускаме, да си кажем. Ние, че ще пропуснем много песни, то е неизбежно. И накрая даже тези, които са за финалната част, най-красивите няма да ги изпеем, но пък това е повод да ви поканим отново тук. Да. Какво пропускаме основно? Още един национален конкурс за поезия, но родопската песен, разбира се, е и поезия. Поезия. Точно така. На името на един чепеларски поет, Осин Керим, национален конкурс, който ще се състои октомври месец. А Кирчо, сина му, се завърна да живее в Чепеларе. Да. Заедно с децата си. Точно. Един голям приятел, мой е той. И един изключително интересен, съвременен български поет. Затова, ако в момента ни гледа, да знае, че много го обичаме и му вярваме и ще бъдем активни участници в този литературен конкурс. На добър час на конкурса с името на Осин Керим, който ще ни върне към най-добрите традиции в българската поезия от по-близкото и по-далечно минало. Пак изненада. Галя, позволи ми от името на най-възрастната жена от основаването на битовата група, която и днес е тук сред нас, Благовеста Пелтекова. Имам приятното поръчение да връча този подарък лично на вас. От нея заповядайте. Тези телички обаче вече няма да станат и на крачето на Яничка, дъщеричката на Силвия Трендафилова. Разбира се, че се шегувам, толкова са красиви и са толкова истински и са родопски. Благодаря. Още едни терлици родопски специално за вас от Мария Бечева, също участник в фолклорен ансамбъл. Благодаря ви, приятели. И от кръжока новосъздадения ни с ръчни ръце по шеф и кройка, лично така един скромен подарък на вашите танцьорки. Момичета, топли ще са краката ви, за да играете, ама от душа и сърце. А другия път няма да забравим и танцорите. И не сме ги забравили. Не бой се, девойките ги сгряват. Да. И те играят полубоси. Та, мисълта ми беше, преди да ме прекъснеш ти, благодаря за подаръците, разбира се, от името на всички, че си струва точно в този момент да изпеем една песен като специален поздрав към всички вдъхновени чепеларци, които ще се включат и в литературния конкурс на името на Осин Керим. И песента да е онази вечна песен, която българите никога няма да забравят. Както няма да забравят личностното присъствие в историята на България на капитан Петко Войвода.
тези последни минути до края на днешния ефир ще докажем, че родопчанки са неуморими. Ето ги сега, готови за поредното изпълнение на песни. Остават ни някъде около 10 минути време, през което ще се наслаждаваме на най-красивите родопски песни, коя да бъде първата от тях и как да ги навържем за краткото време, с което разполагаме. Но песента за Тодор няма как да не ви изпеем. Тодоре, Лейлин, Тодоре! Крака и аплодирам изпълнението на тези жени, родопчанки, истински българки, които носят песента в кръвта си. И подавам знак на Илия във въпросителна форма. Дали можем по куплет от песен, ама най-популярните родопски песни да изпеем сега само по куплет. Дали е възможно, за да ни чуят? Суркото пиле трябва да е първата песен и оттам нататък какво ще бъде... А, дважди, трижди, ето песен, която не бива да пропускаме. И Мари Марио да загатнем, за да остане време за онзи мумиенски танц, който ще измести лазърките от днешния ден, защото мумиенски танц родопчанки ще ни заиграят точно на лазарица. Музика! Oh!
Току-що получих още един скъп подарък. Толкова е ценен. 80 години Народно читалище Родопска искра, Чепеларе, юбилеен сборник, съдържа 1880-1960, където на гърба на обложката четем за Галя от фолклора на ансамбъл Орфей, град Чепеларе. Историята е настоящето. Ние всички я ръководим. Абсолютно точно. И за да бъдем точни и във времето, с което разполагаме, в ефира на Национална телевизия СКАТ, ще поканя веднага за момински танц девойките родопчанки от Чепеларе, за да ни припомня, че днес е Лазарица. Лазаров ден. Честит да е днешния празник, честит да е утрешния ден. Цветница за всички, които ще отбележат този красив български празник. Ето как танцуват девойките. Предаването завърши. Остава обаче чудесното настроение, което ще ни съпътства до следващия жив ефир на фолклорното предаване на Национална телевизия СКАТ от българско по-българско, когато на връх Великден ще бъдем в едно много-много северняшко предаване с Страхилово, община Полски Тръмбеж, и Иваново, община Русе. А до тогава живейте с настроението от това хоро, което и сега ще ни налови. Хайде!